КЕВР проведе обществено обсъждане на цената на природния газ. Предложението на Булгаргаз, което се подкрепи от комисията, е тя да се увеличи с почти 14%. Така крайните потребители на синьо гориво ще плащат с около 8% повече. Омбудсманът Майя Манолова дойде на обсъждането, за да поиска енергийният регулатор да обясни как се формулира увеличението. Зад всяка десета от процента на предложеното увеличение стои процент увеличение на основни стоки и услуги за българските граждани. Стои поскъпване на живота. Така че вие дължите обяснение подробно, детайлно и точно това е поводът на моето присъствие и смисълът на моя въпрос. Отговорът. КЕВР внимателно е проверил изчисленията на Булгаргаз, които са били коректни. Така комисията няма вариант да поиска задържане на цената на природния газ. В други случаи, когато е имало надзет приход от Булгаргаз, комисията е коригирала цените в смисъл на намаляване на поисканото увеличение. Този път няма никакъв надзет приход от Булгаргаз, ние нямаме никакъв инструмент за въздействие върху цените. Остава възможността да има още едно увеличение на природния газ в средата на отоплителния сезон. Следващият регулаторен период ще бъде от 1 януари, но Иванов отказа да коментира какви ще са цените след 3 месеца. Ако се случат събития, например Съединените щати се върнат в иранската сделка, веднага ще има намаление на цените на суровия петрол. Но за момента няма такива нагласи. Добрата новина, която посочиха КЕВР, е, че цената на тока няма да се увеличава. Поради това, че има излишък от средства събрани от Фонда сигурност на енергийната система и надявам се това да бъде и потвърдено с наше решение, но към момента доклада е с предложение да не се променя цената на електрическата енергия. Окончателното решение за цената на природния газ ще бъде взето на 28 септември.